Заредено 97%, току-що му изключих кабела. Успях да го изключа с изключване, обаче е така прави. Това е, в резултат на което батерията капо пада. Светва изгаса, светва изваска, няма такова. Ще да видим като му служа зарядно, какво ще направи, дали ще се включи. Това е умно айфонско зарядно. Айфонско, ето пуска тока на iPhone 5. Демек с него се включва. Так, включи го. Ето. Миша какво? Върви отлита. Его тук е нещастния петица. Чака за дисплейче. Ветеран, запали се бе. Сезам, запали се. Айфони се. Да. Това беше не болеше. Така че, чао, бао, мяла, 1 минута внимание.